Ще ми стигне един живот да се разхождам по тротуарите на София. Хей, здравейте! Искам да си представите следната ситуация. Чалгар и металист се срещат в метрото. Това няма ли да е абсурдно просто? Не, смисъл, представете си го, това няма ли да е просто абсурдно да стане? Даже невъзможно. Как си днес? Бих ти дал да отнемеш всичко от мене. Летящо време. Как си днес? Бих ти дал да отнемеш. Следваща станция Западен парк. Next station Западен парк. Брат, еба ти простака, как го слушаш това? Извинете, господин, аз слушам перфектна музика. На тебе ти крещят в ушите, брат. Кое е по-зле? Ето ги поредните, които още не се познават и правят изводи само по това, което слушат. Слушаме музика, защото ни доставя удоволствие, независимо какъв жанр е. Нещо, което много ме дразни, е бързото заключение, което хората правят според това каква музика слушаш. Това, че не харесвате определен стил, не значи да обиждате и да давате акъл на хората какво да слушат. Най-лесен пример, който мога да дам, е с чалгата. Имам доста приятели, които слушат чалга и познаете какво? Не са простаци. Това, че има простаци, има. Но не значи, че всеки е такъв. Моля ви, ако правите заключения и обиждате хората само по това, което слушат, спрете. Не сте интересни и по-различни и готини от останалите. Бъдете хора, а не бъдете задници. Така като съм се разприказвал като Юли Тонкин, ми хрумна идея. Какво ако излезна навън и питам хората каква музика слушат? Сигурен съм, че ще има доста разнообразни отговори. Опа! Доброто хора, Луди репортер тук. И в днескашното видео ще питаме хората каква музика слушат. Здравейте, господине. Искам да ви питам един въпрос. Здравейте. Каква музика слушате? В момента слушам на Спънч Боб интрото. И това беше от Дани Петканов. Извинете, господине. Каква музика слушате? Няма значение, брат. Как така няма значение? Слушам само хъсъл за бицепсите, за мускулите, само тука хъсъла, само хъсъл. Мога ли да чуя и аз? Не, няма нужда сега да чуеш. Не, няма проблеми, в принцип. Може само... Не, сега няма нужда. Чакай, не. Извинете. Виждам, че сте новоизгледащ изпълнител. И много добре справяте. Искам да ви питам каква музика по принцип слушате? Моята. Вие самовлюбен ли сте? Не, аз обичам животни, обичам фермата. Предаването? Не, фермата. Искаш да пееш с мен? Може. Дай, кое животно ти е любимо? Пресето. Добре, давай. 3, 2, 1. Моли малко странните хора да издават от сцената. Здрасти отново. Преди всичко много искам да благодаря на хората, които приеха поканата да участват, понеже без тях нямаше да се получи. А именно Цуро, Караско, Паралийски и Йони, който си предостави камерата за заснемането на интервютата. Също много искам да благодаря на Калян, който озвучи металиста. Да, просто шаут-аут за Калян. Моля ви, напишете си мнението за този тип видеа. Лично аз смятам, че са доста по-стойностни и приятни за гледане, отколкото булшита в канала ми. Аз бях баб и се им скоро. Как си днес?
Бих ти дал да отнемеш всичко от мене. Летящо време. Как си днес? Бих ти дал да отнемеш всичко от мене. Летящо време. Как си днес? Бих ти дал да отнемеш всичко от мене. Летящо време. Как си днес?